че нямаше толкова много време. Здравейте! Добре дошли в новия епизод на Stumble Guys. Има нов апдейт, защото ще купил Battle Pass. Така. Стижам. Така. Добре, така. Я да видя какво ще се случва с киновете ми. Добре, пак ще ви ги покажа всичките ми скинове. Не са много, но пак все пак има много да въртим. Да, това. Що се питате? Този преди го имах. Чакайте. Думи... Къде? Чакай. Ето, преди го откручиха, но ми го закручиха. Защо ми го закручиха? Моля ви се, пишете в коментарите, защо ми го закручиха. Днес ще играем на новия мод, който се казва Не мога да чета на английски. Нека да започваме. Така. Който напише нещо в коментар, как се казва, в Stumble Guys ще му правим инвайта за приятелство. Така, започваме. Когато направим това свободата, мисля да направим... Как ще играш това? Когато направим това свободата, направо ще се опитам да кача стрим. Аз ще мисля, че е много напреда. Не бе! Не бе! Добре. Аре бе! Чакай, лап. Какво е това? Добре. Бомбите ще пълня. Давай, бомбирак! Айде, бомбе! Бомбите ти... Стига бе! Не бе! Не бе! Аре бе! Свали от там! Аре бе! Стига бе! Аз взимайте бомба. Добре, стига. Стига. И хора, лайкнете видеото и се свободирайте с камбанката. Добре. Добре сме, бързо. Бързо. Ще победиме. Браво, победихме, добре. Добре, победихме. Добре. Победихме, нали? Става няма, бе. Не знам да какво се случило. Ето няма коронка. Колко коронки вече? Чакай, не е това, бе. Какво? Какво ще го добавили? 48. Добре. Добре. Мисля да направя една нормална игра. След това блок даш с ботове и след това ще направя трик, където някой не го можат. Ще го покажа как да го направите и поне видеото да стигне 8 минути. Не. Така, пусти. Добре. Лагвам играта. Така че няма май да го направим. Хай, когато... Еш. Еш. Бутаха ни да еш. На мен не ми лагва толкова дълго.
Лагово ми е доста повече. Като ще има видео нещо ми лагва, но не знам защо. Баща пъта видя. Спаднах ли бе. Моля те, ще искам да учене. Не! Стига! Не, моля те, едно место. Не, нищо. Това никога съм го играл. Мисля ви покажа трикчето за блогдаш. Чакай. Взема нещо батон паса, ще го взема от това. Чакай, копирайт. Знам да е копирайт. Добре, ще взема едно такова. Не знам да не е копирайт, така че моля ви ще не ме копирайтвайте. Това е яко. Що така? Така. Ще го направя това. И ще ви покажа как да го направите този трик. Който някой може да знаят как се прави този трик, ама ще ви го покажа. Така, добре, не ми лагва. Не знам защо. Сега гледате хора. Сега тук заставате и една и нещо. И ето така. What? Какво? Аз изобщо не натиснах да, такова. Държава пак ще натисна плей. Няма ще заради бързо. Това не знам дали е копирайт. Копирайт, шоди. Ще YouTube, така. Та музика, мисля, че не е. Ето. Ето, направих някакъв трик. Но ще го направя без това. Тогава. Без това не могаш. Нищо. Може да бъда такова. Да видим. Стара да врат такова. Мога да взема такова. Ще играем на това. На това ще играем, аре. На това ще играем за коронка, аре. Аре, две последни игри, още една и моля ви се. Искам да стигна поне 50 абонати. Моля ви се, хора. Моля ви се. И оставете по един лайк. Subscribe. Please. Subscribe. Защо бъде на първи левел това? Само моля ви се умирайте, искам да направим нещо яко на клипа. Моля ти се, аре бе, те всички са АФК. Добре, аре са. Аз мога и на много трудното трикалето. Опа, ето. Опа. В момента... Чакай. Еш, бута го. Добре, хора, бута го.
Супер. А той ми има танча. Аз мисля, аз снимам видео в Fortnite, но нямам как, нямам камера, нямам такова да снимам, не може да си влезе канала в PlayStation ми. Ако се чуете от твоя игра PlayStation, от твоя игра такова, игра в PlayStation и от компютър мога, но съм там доста слаб. Правил съм по 5 кила, но аз съм правил на PlayStation по 16. Така че... Така... Добре, не искам да убираш. Така че, моля ти се... Чакай, искам да го чупа това. Добре, и ще се те чувам. По-добре. По-добре начина за да чуя. Аз това го правя. Добре. Ай, ще почва да трехарда. О, не. Аз живе, че го бях направил. Добре, добре. Супер. Така, а защо не коронка? Трябваше коронка, нали? Чакайте. Трябваше коронка, нали? Не е коронка. Не е коронка, добре. Щом не е коронка, няма ли да. Добре. Нека да се пустим на една игра това и да се свърши това видео. Така. О, не. Тук съм го играл някъде към днешното съм слаб. А то тук... добре. Добре. Какво? Добре, какво? Тук не знам как. Тук знам един трикчета. Добре, оп. Добре. Не. Добре, добър съм. Брате. Не. Ваше стъпът. Брате. Добре. Тук мога го мина. Давай. Давай, morate się. I mu to podkolorę. Нищо, хора. Нищо. Тук извърчах много високо. Добре. Айде, чао хора, слагайте лайчето. Моля ви се, искам просто стигнем до 50 абонати. Оставете по един лайк и 50 абонати. Моля ви се. Чао хора.